Сега една важна тема, особено за софиянци. От сряда са блокирани сметките на столичен автотранспорт. Кметът на столицата Васил Терзиев предупреди, че ако това дружество спре да работи, спира и градският транспорт. Дружеството има натрупани 20 милиона лева задължения през годините. Причината за запорирането на сметките е ремонт на общежитието за служителите на градският транспорт в дружба. Ще се намерят ли пари за градският транспорт в София? Ще говорим сега с заместник кмета по финанси на София Иван Василев, който включваме онлайн. Здравейте! Здравейте! Господин Василев, кажете сега, колко голяма е опасността софиянци да останат без градски транспорт? Както и вие споменахте, столичен автотранспорт са запорирани сметки от тази седмица, така че проблема към днешна дата продължава да стои, но истината е, че сектор транспорт е от един от големите проблеми на столична община, проблем, който се натрупва повече от 10 години и само искам да припомня, че кметът Терзиев още от първите си месеци на своя мандат възложи одит на Центъра за градска мобилност, където се установиха доста нередности и пропуски финансови. Това, което се заварихме и в дружествата столичен автотранспорт, електротранспорт, е множество натрупани задължения, много лоши условия на труд, както за хората, които работят в автобусите, в трамваите, които се грижат за транспорта на София, но и тези също, които пък поддържат градския транспорт в депата. Така че състоянието в сектор транспорт не е добро като цяло в София. В момента има риск автотранспорта да спре да обслужва линиите, по които върви, но работим заедно с кмета и с колегите в столична община за това да намерим решения. Една от мерките, които сме предприели още от самото начало на мандата, знаете, е подписано споразумение с синдикатите, за да подобрим условията на труд в градския транспорт. Увеличихме възнагражденията на служителите там, предложихме инвестиционна програма за 1 милиард. Сега търсим конкретно решение на проблема, свързан с запорираните сметки на автотранспорта, за да може да осигурим продължителна грижа за хората, да няма спиране в автотранспорта. Но бих искал да обърна и внимание на още една тема, която е свързана с промяната в ръководството на дружествата в столична община. Много от ключовите дружества, като Център за градска мобилност, столичния автотранспорт, Топофикация, Софинвест, са сменени ръководства, бих казал неправомерно столичния общински съвет, без ясна програма какво ще се случва в тези дружества. И сега сме свидетели на едно от тези дружества, което е в опасност да спре да работи. Това означава ли, че има опасности за другите дружества, които са ЦГМ и така нататък? Преди няколко седмици констатирахме невъзможност на Софинвест да изпълнява своите задължения като строителен надзор, което възпрепятства развитието на множество обекти в столична община, във всички райони, детски градини, спортни зали, сметища, укрепване на реки, програми за енергийна ефективност на жилищни сгради, в момента са спрени. Защото в управителния съвет Софинвест има лице, което няма необходимо образование, за да получи дружеството лиценз за своя дейност. Така че тези обекти са спрени преди около две седмици. Сега столичен автотранспорт е в невъзможност да плаща с запорирани сметки и риск спре градския транспорт в София. Господин Василев, казвате... Сме свидетели на проблеми в различни сфери. Казвате, че търсите решение с кмета Васил Терзиев. Да. Как ще се намери това решение? Откъде ще дойдат тези милиони, за да бъдат покрити тези задължения? На първо място бих искал да подчертая, че грижата от гледна точка на столична община за сектор транспорт продължава през последните месеци. Отпуснахме заем с решение на Общинския съвет през юли месец тази година в размер на 5 милиона. Те погасиха част от своите задължения, но към момента имат невъзможност да плащат просрочени такива задължения. Едно от възможните решения е новото ръководство на дружеството да намери начин да се споразумее с фирмата, заради която са запорирани сметките в момента. Друга възможност, и е това, по което работим ние конкретно и е в рамките на нашите компетенции, е да осигурим допълнителен финансов ресурс на дружеството, за да може то да покрие най-спешните си задължения и да продължи своята работа нормално, за да не спира градския транспорт в София. Има ли такъв буфер в бюджета на столичната община? На направления и възможни решения. Има ли такъв буфер в бюджета на столичната община? Да.
Да, има. От момента, който получихме писмото в края на деня в сряда, с колегите в дирекция финанси работим за това да намерим източници на финансиране. Добрата новина е, че приходната част на бюджета на Столична община върви добре тази година. Преизпълняваме приходите, които сме разчели, така че по-скоро имаме увереност, че може да намерим необходимото финансиране, но все пак към момента чакаме и точна информация от ръководството на Столичен автотранспорт за това какви са нуждите за спешно финансиране, което ни бъде отпуснато от Столична община. Господин Василев, как се разделят средствата, които се дават за градския транспорт? В такъв смисъл ви питам колко като средства се отделят от Столична община и колко от държавния бюджет? Факт е, че към момента Столична община изпълнява задълженията си да разплаща плащания към Центъра за градска мобилност, който пък от своя страна прави разплащанията към всички транспортни дружества. Спазваме стриктно транспортната рамка, която беше приета, знаете, рекордно транспортна рамка над 500 милиона за градски транспорт в София тази година. Така че само за последните 10 дни Столична община е изплатила повече от 23 милиона лева към Центъра за градска мобилност, съответно и към дружествата, за да може да осигурим финансовите ресурси, които да им помогнат да покриват своите разходи за задължения. Водим и активни разговори с министъра на финансите за това да може да получим допълнителни средства от страна на държавата за компенсация за карти. Така че работим по много направления, за да финансираме транспорта в София и той да продължи да доставя и да подобрява грижата за хората. Може ли да ми обясните обаче какво означава запорирани сметки за хората? Ако аз работя в Столичния автотранспорт и като чуя запорирани сметки, означава ли, че няма да се взема заплатата, че това дружество фалира и аз по-добре да напусна и да си намеря нова работа? Добрата новина е, че заплатите са платени два дни преди да бъдат запорирани сметките и към днешна дата всички задължения към служители са разплатени. Но ако не бъде намерено решение, то най-вероятно ще бъде намерено в следващите дни, но все пак, ако не бъде намерено решение, да, възможно е и хората да не получат своите заплати. Така че работим с колегите активно, за да намерим решение и вярвам, че такова ще се намери. И ще предложим на Общинския съвет, разбира се, те са принципал на дружеството, тяхна е финалната дума за това, кое е как да се случи. Ние от Столична община ще предложим решение на казуса. Преди малко само споменахте, отиваме към финала на разговора ни, но споменахте за това, че активно си комуникирате с Министерството на финансите и с министъра на финансите. Какви средства очаквате от там да се получи? Говореше се за едни 17 милиона. Какво се случи с тези 17 милиона? Финалните данни ще ги знаем в края на следващата седмица. Малко над 20 милиона ни показват разчетите към момента, но искаме все пак да видим и финалните данни за продадените карти през последните месеци, за да предоставим най-точна сума на Министерство на финансите, които пък от своя страна да направят необходимото, така че да финансират това преизпълнение на издаването на карти и да не наказват Столична община за това, че е продава всъщност повече карти и е направила градския транспорт в София по-привлекателен за гражданите. До кога трябва да се реши казуса финално? Кажете се едно изречение. Конкретно за Столичен автотранспорт. Точно, да. Да, до средата на месец октомври трябва да има решение, иначе има риск и опасност на автобусите в София да спрат. Очакваме, ще проследим дали ще има такова решение и дали ще се стигне. Да. Благодарим ви много, господин Василев, за това включване в нашия ефир. Хубав ден и на вас.